Здравейте, вибоксери и ютубъри, аз съм Gamer Planet или по регистрацията ми в YouTube Flies Gamer. И днес реших да снимам още един епизод на Minecraft. И в този епизод не знам какво ще правим. Тук ще става айрана. Доста се е скучен. Така. Тук малко ще разголема мината. Ще разголемя. Ще направя две кирки. Не, една лопата, една брадва и една кирка. Така. Брадвата да оставим. Да слизаме. Нямам торчове. О, аз нямам кол. Сега максимум слизам за кол. Надолу да продължим. Айде, това троши колкото по-добре да трошим с ръка. Четири 6 левел съм. Дирт. Но това нека пещера тук. Ще стопирам клипа, защото ми пишат. И сега се връщам. Върнахме се. Писаха ми. Съжалявам. Но това погрешка. Супер кул. Искам да се извиня за това. Без да искам беше. Но айрон намерих. 6 айрон пак. И кол. Който много ясно, че ще взема. О, виждам айрон. Още айрон. После не знам как ще изкача. После трябва да стопирам клипа да се изкача, защото много време ще ми отнеме. Но да запомня, че да си направих торчове. Да си нося дърводи. Така, при мен не е химия едно. Няма никой, защото сега е 12 часа. Воу! Ама фъга. Изчупя айрона. Воу! Аз тия, бе! Леле! Сега трябва да обера кола. О, тук е тъмно. Добре, с това да си играя. Е, това няма ли да спре? Вау! Много умно. Най-умната ми идея. Опис.
Виждам няколко айрон. Вау, за малко пак да падна. За малко ще да падна. Тук така, аз си забрах пътя. Не съм. Лапис. Redstone. О, само ако ще ми падне. Леле! Хайде с Кимбо, дядо. Тук е 12 лева. Пак ли? Стига сте ми писали. Ще стопирам да го се пусна извън линия. Върнахме се. Вече съм извън линия. Тук да купая малко. Колко ли въпи ще имам? Колко? Воу. Това ли беше? Леле, не мога да се спаса. Ще стопирам да му кажа да не ми звъни вече, защото снимам. Върнахме се и вече му казах, ако пак ми пише, вече ще е най-големия педерас на света. О, диаманти! Моята носа 6 да носа. 6 да носа 6. Или повече от 6. За 2 кирки. Ще се върна, когато си изкача, защото пътят е много дълъг. Върнахме си, имаме една лоша новина. Не успях да се открия къщата. Значи, да, му се не види сега всичко. Сега... Тук къде беше скъпната ми къща? О! Равин. Равин. Ще си правя нова. Само да ще трябва да събирам дърво. Колко айрон там имах? Добре, това...
Омага, престани. Това трябва да го махна. Но ми върши работа с светлината. Очаквайте епизоди на МТА. Workbench. Да почвам къщата. Тук ще. Едно, две. Тук дали има някъде пясък? Имаше пясък, може да направя с прозорци, но... Това ще е някаква малка къщичка. Колкото да ме пази. Няма какво, но в следващите епизоди ще си направя по-голяма къща. Просто сега ме доста мързи. Трябва ми брадвата. Аз си изгубих и мината. Така, ето ми. Крафтинг. Две печки. Тук ще изпека айрана. Сега най-сетне е да си направят торчове. Тоест време да си направят торчове. Сложа вратата. И махам Л. Да се виждам нормално. Нямам чест. Така. Тук да си оставя метамите. Пиза сега си го правя. Ми става заедно, докато това го прибирам. Cobblestone. Ще ни покрива. Малка штурка. Ставайте ми де. Това беше от мен. Благодаря, че гледахте. Довиждане.